21 век ускори темпото на нашите биологични часовници. Станахме способни да постигаме повече, но клетките ни са подложени на сериозно въздействие от негативни фактори. Как можем да забавим епигенетичното стареене, да подобрим здравето си и да повишим качеството на живот? Mega Pro Age – първата персонална програма за управление на възрастта. Тя е създадена на базата на 49 геронтологични протектора, обединени в 4 комплекса, като предлага широк спектър от действия на клетъчно ниво. Програмата оптимизира автофагията, стимулира самопочистването на клетките без нуждата от изтощително гладуване, нормализира енергийния обмен в клетките и предотвратява преждевременното им стареене, защитава и възстановява техните мембрани. Освен да удължава живота, програмата Mega Pro Age подобрява и неговото качество. Това се постига чрез подобряване на паметта, жизнеността, прилива на сила, настроението, издръжливостта и устойчивостта на стрес. Тя също така повишава чувствителността на тъканите към инсулин, понижава кръвното налягане и сърдечната честота, подсилва имунната система и предотвратява възпалителни заболявания. Mega Pro Age е ефективен компонент на програмата за биохакинг, предназначена за хора, които водят осъзнат начин на живот.